След нападението над 18-годишно момиче в Стара Загора и определението на съда, че 400 разреза с макетно ножче са лека телесна повреда, протести в цялата страна днес. Има ли адекватни присъди за насилниците и компенсации за жертвите на насилие? Ще коментираме с Надя Кожухарова от фондация Асоциация Анимус. Здравейте! Здравейте! От началото на годината до април, само за 4 месеца, 11 жени са убити при домашно насилие. До днес сигурно вече жертвите са повече, а тук съдийката ни обяснява, че това е лека телесна повреда. Фиксирането в буквата на закона отчита ли много по-тежките емоционални травми? Ами в този случай мисля, че емоционалните травми са крайно пренебрегнати и изобщо цялата жестокост на това престъпление. За съжаление, мисля, че решението на Страсбургския съд е взето много формално въз основа на документите, които са били предоставени медицинската експертиза за леки телесни повреди. Обвинението не си е направило труда да разследва достатъчно и да провери извършителя, за да установи, че при него тази ситуация е рецидив. И изобщо като цяло изглежда, че институциите не са си свършили работата или че са свършили на минимума, който могат да направят. В края на краищата имат много повече инструменти, за да не се стига до тази ситуация, че обществото истински да реагира на жестокостта на този случай и да ги притисне да се задействат. Да, случаи като този предизвикват мощна обществена реакция. Как това пък се отразява на жертвата на насилие? Ами вижте, не знам, не мога да си представя как се отразява. Трудно е да се каже. От една страна, някои жертви на нейно място биха се почувствали рехабилитирани, защото поне, ако не институциите, то хората заявяват твърдо, че това, което им се е случило, е ужасно и че насилника трябва да получи заслуженото наказание. С други, това може да предизвика срам и допълнително унижение. Нямам представа как е в нейния случай. Реакциите могат да бъдат много разнопосочни и чисто индивидуални. Доколко в случая говорим за домашно насилие и как законите у нас могат да бъдат приложени в посока подкрепа на жертвата? Ако трябва да следваме формулировките в закона за защита от домашно насилие, този акт не се води домашно насилие, тъй като жертвата и насилника не са съжителствали. Те са били просто в любовна връзка, те са били гаджета, нали така да се каже. Но истината е, че няма голяма разлика между отношенията в една интимна връзка и отношенията в едно съжителство, интимно съжителство. Защото и в двата случая насилието се осъществява базирано на връзката на доверие и на връзката на привързаност. И в двата случая има достатъчно силна връзка на доверие и връзка на привързаност. Това е основното, с което се злоупотребява. А това дали двама души са живели заедно или не са живели заедно, край на краищата е второстепенен фактор в ситуацията на насилие. И в двата случая насилието е злоупотреба с интимността, злоупотреба с доверието, злоупотреба с тази типична емоционална зависимост, която развиват хората към партньора си и която в много случаи е нормална. Ние реагираме ли адекватно като общество в подобни случаи или по-скоро продължава разбирането, че това са лични взаимоотношения? Ами факта, че тази случай получи такъв силен отглас, означава, че нещо в мисленето на хората се е променило и че тези ситуации вече някакси ни преливат чашата. Не може да се продължава по такъв начин. Не може толкова много жени да страдат и да губят живота си заради недоброто действие, неадекватното действие на институциите или заради недобрата законодателна уредба. Как държавата подкрепя жертвите на насилие в подобни случаи? Подкрепя ли ги въобще? Ами, в България има така наречения закон,
за компенсация на жертвите на престъпление. Този закон предоставя компенсация за имуществените вреди, които едно лице е преживяло в резултат на престъпление. Ако трябва да бъда конкретна в този случай, младата жена би могла да се обърне към по този закон и да получи компенсация, да кажем, за разходите си за лечение, за съдебни разходи или за пропуснати ползи, защото пропуснати доходи, защото известно време се предполага, че тя ще бъде нетрудоспособна и няма да може да ходи на работа и да получава заплата. Само че тук е, нещата не са уредени така, че на жертвата да й е лесно. Такава компенсация може да се получи едва когато приключи наказателното производство, независимо от неговия изход. Независимо дали ще има присъда, независимо дали има известен извършител, в случай има известен извършител, независимо дали има споразумение или по какъвто и да е начин приключи наказателното производство. Това може да трае години. Едно наказателно производство, минавайки през всичките инстанции, може да трае години. А в случая, както и в повечето други ситуации, жертвата има нужда от средства в момента, защото представете си колко скъпо е едно такова лечение, така че за тази млада жена да бъдат минимизирани щетите от физическите щети от това престъпление, да има по-малко белези по тялото си. Тя се нуждае от средства, от скъпи продукти, от скъпо лечение в момента, тук и сега. И трябва да ги намери от някъде. И аз, доколкото разбирам, слава Богу, се намират добри хора, които да й предложат лечение пробон. Но другия голям проблем в този закон е, че той не компенсира моралните щети, нематериалните щети на жертвите на престъпление. В смисъл, травмата, която тази жена е преживяла, ужасът, това как ще се отрази на характера, на бъдещето и как ще я формира като личност от тук нататък. Какви страхове и колко дълго ще се бори тя с тях, как ще се отрази на живота и на личните и връзки. Това са много сериозни въпроси и ако физическите и рани минат, може би в рамките на няколко месеца, психическите рани ще ги носи дълго време в сърцето си. За съжаление, този закон не компенсира психическото страдание и болка. Единственият начин жертвата да получи компенсация по тази линия е като заведе иск, частен иск срещу извършителя. Това може да стане и в рамките на наказателното производство и тогава съдията, да кажем, понеже отчита жестокостта на престъплението и неговият емоционален ефект, би могъл да отсъди една доста сериозна сума, която да бъде изплатена на жертвата от извършителя. Въпросът е, че много често тези суми не са обезпечени и реално извършителя няма възможност да ги изплати. В края на кращата жертвата пак няма да ги получи. Разбрах ви. Благодаря ви. Много, много въпроси остават отворени. Благодаря за този разговор. Надя Кожухарова от фондация Асоциация Анимус.